Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Николай Дянков пита, какво можем да очакваме от пилотската двойка на Макларан през 2021 година? Ще постигнат ли хармония, за да изведат отбора на още едно по-добро ниво? Много интересен е този въпрос. Аз си мисля, че характерите на Дани Рикиардо и на Ландо Норис е такива, че не би трябвало да очакваме проблеми в тяхната съвместна работа. Напротив, както беше през миналия сезон с Карлос Сайнц, би трябвало Ландо да бъде в така още една фаза на своето развитие като пилот, а пък Даниел вече е в пика на своята кариера, според мене. И ще бъде наистина безкрайно интересно по какъв начин те двамата ще успеят заедно с съвместни усилия, както беше с Сайнц, да развиват още и още отбора. Но отношенията между тях, според мен, няма да са от приоритетно значение за подобряването на представянето на Макларан. Сезона не се очертава много лесен за тях, от гледна точка на тази вече толкова дълго коментирана нова задвижваща система на Мерцедес, което те трябва да интегрират. Те направиха много предварителни стъпки за това да работи автомобила добре, но все пак тя е доста различна от онова, с което разполагаха до сега. И при положение, че, знаете, тестове няма, ресурсите са ограничени и какво ли не, няма да е много лесно бързо да се адаптират сега. Ако успеят да го направят, действително ще им бъде свалена шапка от цялата Формула 1. Интересни какви идеи има Джеймс Ки по отношение на развитието на аеродинамиката, как ще използват тази промяна в правилата, свиването на пода, премахването на елементите около задните главини и така. И имат по-скоро, как да кажа, технически предизвикателства много повече от това дали Даниел и Ландо ще се интегрират. Според мен това няма да е проблем. Те са много слънчеви характери, не би трябвало да имат проблем. Сега винаги може да възникне нещо, което да промени нещата, но по-скоро ще се обединят около това да се подобри още и още развитието на Макларан. Макларан се намира категорично във възходяща линия развитие. Имат и нови акционери, имат средства свежи, с които да се подобри тяхната работа, и пилотската двойка за миналата година се смяташе за една от най-хармоничните, за една от най-силните в формулата. Мисля си, че и през 2021 година, а пък и след това ще бъде същото. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.